Обърни се така, да. Там. Не, Там. 60 градуса. Дönelin tekrar. Максимум горещи, Çok да. güzel. Така. Иска доктора да пита сега в едно късо видео, така да кажеш някакви отзиви, как беше всичко, как ви мина процеса, как е, как от болницата. Много съм доволен от болницата, от обслужването, от операцията, че е успешна. И ако някой има нужда от такава операция, нека да заповяда при Исак Аман. Имаш ли болки първоначално? Да, първоначално имах много болки след операцията. На втория, третия ден вече болките почти отминаха. Сега имам съвсем малко болки. Колко килограма беше? Кога дойде? Когато оперирахме преди 3-4 във вторник. Беше 118 кг с дрехите. Да, да. Добре, Сега те значи- примерихме днес. Значи днеска съм 130.